неповторимата красота на Доброжанските полета. В землището на село Захари Стояново, известната фирма Нава и тази година се е погрижила добре за царевичните посеви. Изборът на агронома Ивайло Цанев е новия хербицид на Дюпон растителна защита – Ариго. В средата на юни вече се вижда колко добре е тръгнала царевицата. Плевелите са стопирани. Културното растение трябва само да расте нагоре и да налива кочани без конкуренция. Какво още показва Ариго до този момент? Изключителна селективност към царевицата, освен пълния контрол върху смесеното заплевеляване, което са имали тук в началото на пролетта. Здравейте, намираме се на въпросният масив, който пръскахме предния месец с препарата на Дюпон Ариго. Днес датата е 12 юни. Тук сме, за да видим ефекта от пръскането при изключително интензивно смесено заплевеляване. Получихме пълен контрол на плевелите, както и един прекрасен ефект при самата царевица. Заплевеляването на полето беше изключително силно, главно от изключително проблемни плевели, като лобода, паламида, бутрак, коштрява, балур. Получихме прекрасен контрол, абсолютно изкореняващо действие, прекрасна работа на активните вещества на хербицида. Няма повече какво да желаем, тъй като осигурихме един чист старт на царевица и, както виждате, посевът е изключително изравнен, изключително силен и не изпитва абсолютно никаква конкуренция от самите плевели. Днес проследяваме ефикасността на новият хербицид Ариго като вегетационен контрол на житни и широколистни плевели в културата царевица, както и сами може да видите ефикасността на продукта върху плевелите е страхотен, изключително селективен и към самата култура, която в този етап се развива буйно. Със сигурност може да кажем, че това е едно перфектно решение за комбинирано заплевеляване, от което може да се очаква един страхотен резултат. Както и сами може да видите, едно отлично изпълнение на нашите домакини, гарантиращо един перфектен ефект на продукта.